намаляване на администрация и намаляване на иерархичните нива, по-малко началници. Щатовете на двете нови главни дирекции са ми на бюрото. И е много важно да има приемственост. Имам предвид националната полиция и БОП. Насетне закона за държавния служител на 1 април трябва да влезе в МВР. Администрацията, поне новоназначената, да се подчинява на него, а не както до сега всички да бъдат най-привилегированата категория труд. Тоест следващите 5-6 месеца са ключови. Аз няма да пожаля усилия, ако е необходимо да съдействам с съвети на госпожа Бъчварова, но реформата трябва и ще продължи.